българите. Първо, това не са граждани на Холандия, те са български поданици и никой няма право да пипа децата. Това е една кампания, която по час и начин по-бързо да не изгонят от Холандия. Днеска са напуснали 34-35 семейства българи, които се прибират в България. Преберат ли ви детето, няма връщане назад. Пристига един формуляр, които деца отиват по детски градини и училище. Техни психолози идват и разпитват детето, баща ти вкъщи пие ли, бие ли майка ти, посува ли, музика силно слуша ли, без да знае родителя. И по този начин децата ги пребират директно като пирати. Ние от Фондация България, собствена инициатива, гражданска подбуда, трябва да помагаме на нашите братя. Не мога да свърша още, сутринта пристига едно писмо на моята дъщеря, която живее в един страхотен апартамент. Идва с един въпросник, който тая вечер ще го кача във Фейсбук, с един въпросник с 90 подвеждащи въпроса. Прегръщаш ли детето си? Какво правиш, когато се ядоса детето ти? Я кажи за въпрос номер 1, който е. Какъв беше, че не мога да сета вече? Страхува ли твоето дете? Детето страхува ли се от тебе? Ами представи си, ако кажеш да, значи го малтретираш. Ако каже не, значи не му обръщаш внимание. Кой прави на отговор? Отговори ми ти. Разбираш ли? Обаче, никой не ти казва, че не си длъжен да го попълваш този формуляр. Тъй като от нас много от хората не са подготвени, не знаят холандски, като видим една бележка, откачаме. Оле, какво става? И за бонус ти дават 20 евро награда, че си попълнят този формуляр. Разбирате ли? Внимавайте много какво попълвате. Ако не разбирате, обърнете се към фондацията, изпратете, елате, ще ви го преведем, ще го прочетем и тогава действайте. Аз предлагам всички от нас да предупредят всички, които децата им са в... Наистина, ние сме тук на гурбет, нямаме луксозни апартаменти, ни караме лимузини, всеки си изкарва от нас прехраната по честен и труден начин и по някой път се налага да живеем по 2 семейства в една къща. Но ако има, от сега ви препоръчвам, вземете мерки. Под голямо наблюдение сме. Събират децата без да те питат. Без съдебно решение, без прокурорско решение, идва киндербешерът и го прибира. Най-големият случай. Детето, което е пребрано, го дават веднага на едно холандско семейство. Детето почва една седмица не еде, тия самостоятелно решават, дават детето на турско семейство. Представете си, ако тя реши, мога го фърли в морето. Ако имаш сили, може по съдебен път да си разрешава. Сега, ние сме тръгнали по всякакъв законов начин да си търсиме правата. Предупредили сме първа инстанция, това е посолство, което представлява България в Министерството на външните работи. Ще предупредиме и медиите. Ако те не вземат мерки, обръщаме се към Европейския съюз, а ако не, ще стигна до папата. Но вие трябва всички да наподкрепите, защото не става въпрос само за мен, става въпрос за вас. Между да спа сега в момента в хубавото легло, аз съм тръгнал събора за нашите деца. И аз предлагам всички да направим една гражданска инициатива, да си помогнем и да се изправим срещу тези хора, ако трябваше да направим протест пред парламента, както съм правил и без да се страхувате. Ако се страхувате, от сега ви казвам, вземайте си децата и се заминавайте. Ще ви преберат децата. Представете си, загубвате една вещ, един телефон, загубвате как почват да треперите, а ако ви вземат най-милото и душата, какво става с вас? Аз благодаря на всички, че сте тук. Това е пак една крачка напред. Но не дейте забравя за какво става дума. Става въпрос за най-милото. Някой някъде прави някаква кампания как да нагонят от тук. И някой умен го е измислил това нещо. Той те имат команда. Разбирате ли? Затова трябва да направим след 24-ти. Ще видим какво ще направи нашето посолство, как ще отреагира, какво ще направят тия нашите министри, политици и така нататък. Ако те нищо не направят, тогава аз предлагам да се съберем и да отидем на протест, да чуят нашата гласност. Ако сме разпиляни, нищо няма да стане. Всеки по един ще изнасилват като простутки тук. Без да има да го се оплачиме. Простутките поне си искат парите, а ние няма какво да искаме. Затова ви казвам, внимавайте, ако имате познати и приятели, предупредете ги да ни попълват никакви формуляри. Децата на училище, които знаят холандски и ги теглят техни психолози, да ги разпитват, да кажат не, докато майка ми, баща ми не ми разреши, аз няма да кажа и дума. Дори само с едно оплакване на вашия комшия холандец да каже, че се ударил детето и така по рамото, го вземат. Разберете в какво положение сме. До сега доста. Някъде може би около 10 деца станаха вече. Станаха, да. Днеска са взети 3. Днеска са взети 3. Днеска от Шики там, от тук, от Вестник, къде са взети 3. Защо го прави?
Обяснявам ти, да не изгонят. За да дойде човек, който е вътрешен, да кажем полицай или някакъв друг. Не ти дава обяснение. Няма, бе, Владко, няма. Няма. Тази вечер бяхме на среща с хората. С 2 семейства Директно бяхме. отвличане, да. Абсолютно няма никакво обяснение, каза. Никакво. Да. На делото даже обяснение не им дадоха. Кой това е? Еми, разбери. Да, слушам. Значи казват да си отивам. Вътре в къщата, тогава ще има обяснение. Човека отива на гости. Разбираш ли ма? Човека отива на гости. Отива на гости човека. Някой твой приятел отива на гости във вас. Обаче комисията решила да вземе твоето дете. Аз съм същия, който слиза по стълбите с моето дете. Полицията казва, връщай се и ти. Ето го, човека кръв плаче. На 23-то му и делото, един българин са фанали за адвокат, който нищо не е направил. Ние утре със собствени средства му хващаме нов адвокат, който да отиде да го защитава, да може да спасиме детето. Ами, за това сме тука. Не, ще се На помага. 23-ти е делото ще на дойде. човека. 3 дела се разглеждат за 3 деца. На 24-ти сме в посолството. Ако на 25-ти те не реагират, тогава се събираме, отиваме пред общината да протестираме. Събираме Ще има. се... Психолози ще има, адвокати. Трябва да има и за децата, разбира се. Те тия са психолози, не са добре абсолютно. Терористи на вълна. Аз предлагам не с емоция, не с братви, да отидеме с разума и с закона да си ги вземем. Защото те това го правят в момента противозаконно. Това не е единствената държава на тая планета. Има Европейски съюз, има европейски закони, има ЮНЕСКО, има УНИСЕФ, има 100 000 организации, има папа, който може да ни защити. Ето това е момчето, дето смото му дойде на мен. Да. Сега ще Дали е го... такова, просто имаме съмнение, че може да бъде такова. Това в помощта на Бога. Вие искахте да питате нещо. Означават ли нещо условията, където се живее? Защото в завод точно самите условия вземаха децата си. Лошите условия. Еми, няма значение, те и проверяват и условията, не само условията. Предупредиха един месец. Да, обаче Те не с това нещо, те не обърнаха внимание. на едното семейство условията са перфектни и той ти казва този случай, където отишъл на гости Чуеш на гости, той вземат. и вземат и Разбираш ли за какво неговото става? дете. Така, не е чул на гости. На На гости гости беше. отива. Затова не го знам за завод, мога да кажа с... Не, за заето е друго, не го знам. От вас го чувам За случая. кого става въпрос? Еми, Отзад на нива ли? Златна ни Еми, въпрос. сега бяхме за пред тях тези хора. става въпрос. За тях става. Да,